Здравейте, приятели! Показани за продажба един голям тристаен апартамент с две бани, който се намира в жилищна сграда в град Банско, в ски зоната, с ниска такса поддръжка. Апартаментът се намира на партерен етаж, но има страхотна гледка към планината. Между другото, имаме и камина. След малко ще покажем и гледката. Това е антрето. То е много голямо. Може да се прегради, а може и да не се. Като тук е мястото за кухнята и вляво имаме огромна баня. Не знам дали ще се види в момента. Ето вижте колко голяма баня може да се направи тук. Тя е почти 5-6 квадратни метра. Като тук имаме още една баня. Ето е втората баня. Тя си е към спалнята. И да почнем от тук. От антрето се влиза в едната спалня. Вижте колко са просторни и слънчеви тези спални. В момента, слава Богу, изгря слънце. И от тук дори се вижда планината, но ще покажем след маничко отсреща през хода. Като имаме 5 метра прилежаща част пред апартамента, т.е. една голяма тераса може да се направи пред него. Ето го сега холът, който бях започнал да показвам. Тук е камината. От него се излиза навън, както казах. И имаме страхотна гледка към планината. Нищо, че е партер. Пак казвам, 5 метра са обособени, ще бъдат обособени за тераса. Вижте, дори от тук се вижда източният и югоизточният дял на Пирин планина. Ето това е място. Апартамента в момента се довършва. Иначе сградата е напълно готова. Ще покажа и втората спалня. Тя също гледа на юг и трите стаи гледат на юг, между впрочем. И имат излъз към дворът, който, както казах, ще бъде около 5 метра. За повече информация ще оставя моите данни на линка под това видео.